Здравейте на всички и добре дошли в каналът на E-Commerce Academy. Продължаваме темата за покупки, внос, разплащания и всичко онова, което е свързано с Китай. Доставка на стоки, покупка и доставка на стоки от Китай. С мен отново е Радостин Петров. Здравей! Здравей! В предният епизод покрихме темите за от кои платформи да купуваме, производители, търговци, кое е по-добре, кое е по-зле за нас. Но идва винаги въпроса, какво правим, когато ще плащаме, когато вече трябва да се разделим с парите, доколко е сигурно, как да платим. Дай да навлезем в тая материя, като после ще ни кажеш как да проверим стоката. Нали, как въобще по отношение на сигурността, как да сме сигурни, че нещата ще се случат при една сделка с Китай. Добре, значи хубаво започваме и това са много интересни неща. По принцип в Китай основно приемат две валути на разплащане. Ако може да започнем от валутите. Едната е щатския долар, другата е китайския юан. Когато работим с фирми, които са в китайските платформи или сме си намерили доставчик, който е регистриран в Китай, не се занимава с износ, нали, и само продава на търговски фирми, то тогава той също ще иска юани. И тук идва проблем за нас, защото от България почти невъзможно да им преведем директно юани. Така че ще ни трябва някоя медиаторска фирма, която всъщност търговска фирма, на която ние да преведеме долари от България и те да се занимават с това, да закупат стоките и после да ни дадат документи за тази пратка. Така че това е, може да се каже, едната пречка, която хората трябва да преодолеят с използването на на услугите на медиаторска фирма, ако искат да работят с производители в Китай. Тоест, те трябва да си направят сметката, че да, ще са една стъпка по-близо до източника, да, ще спестят пари, но ще трябва да имат някой, който да им помогне за това нещо. Другия начин за разплащане е с долари и той обикновено е с фирмите, които имат право на износ от Китай, защото само те могат да отварят доларови сметки в повечето случаи. Изключвам случаите, в които някои фирми дават техни лични сметки да получават долари. Така че важно е тук да се упоменат следните неща и да се внимава всъщност в следните може би няколко точки. И това е също едното от основните неща е на кой превеждаме парите. Ако превеждаме парите на някое частно лице в Китай, то хубаво е да си зададем някои въпроси и да проверим нещата, да сме сигурни, че всичко е наред. Защото частното лице е малко съмнително като операция. Обаче ако имаме една фирма и сметката банковата е фирмена и най-важното тази банкова сметка да е регистрирана в територията на Mainland China, в Китай, а не в допълнителни територии на Китай външни, които са като в случая мога да взема Хонконг за най-добър пример. Това нещо трябва да се направи, за да сме сигурни къде отиват парите. Защото документа е едно на ръка, съществуват много такива измами. Хората, наистина искам зрителите ти да са внимателни изключително, защото има специални такива отдели на хакерски фирми, ако мога така да ги нарека, които се занимават с това да те снифват, преслушват цялата имейл кореспонденция, която имате и когато дойде момента вие да чакате някаква проформа от Китай, те ви пращат проформа от имейл адрес, който е може би само с една точка по-различен от имейла, с който сте си работили, в който пише ето я проформата. И проформата вече е със същото лого на фирмата в Китай, от която сте чакал проформа, същите данни, но долу банковата сметка е по-различна. И хората трябва да са много внимателни, защото тогава отговорност не може да се търси от доставчика. Някакъв вариант за договор с китайска фирма има ли, който можем да направим, за да можем да си гарантираме всичко това? Задължително трябва да се правят договори, не работете с проформи и фактури, защото те нямат никаква стойност. Обмислите всяка една крачка, дори без значение колко е голяма поръчката ви. В някои случаи се казва, да, 5000 долара мога да ги прежаля, но ние не сме на този принцип, честно казано. Хубаво е човек да е гарантиран. Договорите е хубаво да са двоезични, и на английски, и на китайски. И по възможност да не са между българска и китайска фирма. Как ще стане обаче това нещо? Аз нямам китайска фирма, ето аз искам да направя договор.
пак хубаво е да... Затова всъщност има фирми като нашата. Това е едно от нещата, които ние правим в пакета от услуги, които имаме. Тоест, когато клиент дойде при нас и каже, искам това нещо от Китай, ние го правим по този начин. Тоест, ако ние така го правим, трябва и клиентите така го правят. Тоест, дали ще намерят техен партньор, приятел, някой друг доставчик, но е хубаво да се разпише договор между китайски и китайска, пък те вътре в договора нека да пишат, че бенефициент по договора е българската фирма. Обаче да уточним защо трябва да се направи така. Защото когато е между китайска и китайска, има възможност да бъде този договор минат по китайското законодателство. Точно така, което е доста стриктно. Да, много по-лесно би бил един диспут. Другия вариант е в платформи като Alibaba, ако е минал договора, също там да се прави диспут, защото те задържат плащането, докато поне не сте видяли някакви документи или нещо да е тръгнало. Така че доларовите разплащания може да си ги правим от България, но да внимаваме към кой ги превеждаме. Юаните не можем от България и просто много е ограничено това нещо в момента, но някой ден ще стане, защото аз смятам, че юан е на път да стане по-изявена международна валута. Много е важно на какви етапи превеждат парите в Китай. Никога не бързайте да превеждате суми изведнъж на големи порции. Подсигурете се първо, че производител или доставчика е надежден, след което превеждате възможно най-малък депозит, след което задължително стоката трябва да се провери, че всичко е наред с нея, от доверен човек, едва след което може да се обмисля плащане на сумата, най-желателно след като е натоварена на контейнер или на друг тип превоз, а не да се плаща 100% предварително. Това е много важно да се каже. Ако искаме да се подсигурим още повече, можем да ползваме акредитив. Акредитив е един вид платежен инструмент, който гарантира, че той се издава при начало на дадена сделка, че дадена сума пари ще излязат от нашата сметка към китайската, единствено при изпълняване на дадени условия. Тоест, обикновено те трябва да представят коносамент на пратката, фактура, опаковачен лист, сертификат и да речем, представят го на тяхната банка в Китай, и парите от нашата отиват в тяхната. Но това е с допълнителни разходи свързано. Но много важно да се каже, акредитива не е доказателство, че това, което е в документите, е това, което ще дойде или е това, което е вътре в контейнера. Това е буквално следваща тема, която аз искам да покрием, а именно как да осигурим първо категорично да получим, т.е. да проверим, че ще тръгне от Китай това, което ние искаме да получим, как да го превозим и осигурим безпрепятствено да стигне до нас и вече тук идва и следващия момент, как тук да се случат нещата в България, така че наистина стоката в крайна сметка да стигне до нас, а да нямаме някакви проблеми по пътя. Много интересно това и аз не мисля, че всички мислят за това нещо, за което... е много... Виж, както си говорим, по принцип би възникнала тази тема, според мен, защото много е близко до логиката човек да се чуди, абе, това нещо, как да... Аз съм го поръчал, може и да съм го видял, фабриката ми е пратила снимки. Значи, сигурно... Често се случва и фабриката да е изпратила и мостра. Да, със сигурност ще е то, като го видя. Обаче проблема е, че понякога дори неволно се случват грешки. Фабриките са има фабрики с изключително много служители. Не казвам, че нарочно, но може неволно някой нещо... Даже просто ако говорим за групажни пратки, ако не са правилно маркирани, една пратка може да отиде и на грешно място. Ние даже с правилно маркирана пратка се е случило да получим грешно доставена пратка по вина на доставната компания, а не поради наш. Просто защото вътре в складовете на компаниите се случват грешки. Нещо се объркало. Да. Така че човек никога не е застрахован. Трябва да нещата, които могат да се, да се проверят, максимално да се проверят, за да сме сигурни, че този процент на грешка, който сме оставили, е максимално малък. И какви са нашите инструменти? Проверка на място във фабриката. Задължително първо да сме сигурни, че този доставчик е окей. Okay. Значи да сме дали зелена светлина, да, фирмата е доказана, има капитал, има служители, работиме с нея. Това ни е най-основното нещо. Второто нещо, и също така, ако има някакви съдебни дела, също излизат тази информация е достъпна. Но това е информация, която е в Китай достъпна, на китайски език.
Следващото нещо е, когато се е направила тази поръчка, без значение колко е голяма тя, да се отиде и да се провери стоката. Да се види дали стоката отговаря на това, което клиентът е заръчал и да се вземе, ако може, пак казвам, защото не винаги може, да се вземе една мостра и да се изпрати. Когато става въпрос за една голяма машина, тя няма как да се изпрати, но ти можеш да вземеш мостър, от което е произведено от машината. Но е важно това, което вземеш мостър от него, да го е взел довереният ти инспектор, а не фабриката да ти го е дава. Следващото нещо е присъствие при товарянето. Докаране, идва контейнера в склада, защото от инспекцията на стоката, докато клиента получи репорта от инспекцията, клиента казва окей е, докато се преведе баланса по плащането, има едно време. След това се ангажира товарянето на контейнера, задължително да присъства някой, да се уведите, че това нещо, което се товари, е вашето нещо просто за всеки случай. Да, това е нещо много важно. Също така при големи товари, имали сме случаи, сега мога да ти кажа един конкретен случай, в който пратката беше 4000 кубически метра и 1000 тона. Това вземаше една немалка част от един кораб и там не можеха да пуснат наше доверено лице да отиде. И това, което ние трябваше да намерим е да намерим специална сървей компания, която да свърши това за нас. И всъщност те направиха един професионален сървей. Това са хора, които тяхното мнение се смята за вярно и от двете страни. Тоест, ако те кажат, че товара има такива и такива грешки, значи сървейера се смята, че си е свършил работата и никой не може да го обикновено да каже нещо по този въпрос, защото те се водят независими, нищо, че са платени от купувача. И когато имаш едни такива огромни товари, те са много скъпи. Тогава ставаше въпрос за линия за производство, като струваше 2 милиона и половина долара. И е много важно всичко да е проверено както хората, за да си сигурен, че на кораба се товари точно това, че няма нараняване. И последното нещо е да се застраховат товарите. Част от процента на стоката струва да се застрахова една стока. Хубаво е хората да го правят, просто за всеки случай. Предлагам се да сложим край на днешния епизод до тук, тъй като изчерпахме до голяма степен тази тема. Разбира се, ако нашите зрители имат въпроси, могат да ги поместят като коментар във видеото. Но да им кажем за какво ще се говорим в следващия епизод. Транспорт на стоки и обезпечаването им, така процеса, обезпечаване на процеса, когато вече пристигнат в България, защото и това не е лека задачка. Добре, благодаря ти, ще се видим в следващия епизод.